Румънската тяга е едно от най-добрите упражнения за дупе и задно бедро. Вие смятате ли, че я изпълнявате правилно? Може да я правите с лост, с дъмбели и страп бар. Използвайте разкрач горе-долу на ширината на раменете или леко по-тесен. Тествайте и преценете за себе си как ще ви е най-комфортно и как най-добре ще усещате упражнението. Пръстите на краката ви могат да сочат напред или леко навън. Гръбнакът и главата са в неутрална позиция през цялото време и също така корема ви трябва да е добре стегнат през цялото движение, за да не ви заболи кръста. Когато тръгвате да слизате надолу, си представете как бутате дупето назад към въображаема стена, а коленете ги дръжте леко отпуснати, така че да се свият натурално и да съпроводят движението надолу. Трябва да се получи умерено сгъване в коленете, което да не е целенасочено. При румънската тяга искаме да има леко сгъване в коленете, за да може да се натовари и дупето, а не само задните бедра. А когато ги държим прекалено изпънати, натоварването ще е главно в задните бедра, което е целта при друго упражнение, но не и при това. Когато сте в долна позиция и трябва да се изправите нагоре, си представете как дупето трябва да се стегне и да ви изтласка или издигне нагоре. При това упражнение е нормално да усещате натоварване както в седалищните мускули, така и в задните бедра. Когато слизате надолу, спрете до там, докъдето дупето ви отива назад, т.е. докъдето движението се извършва в тазобедрените стави, защото ако слезете по-надолу, вече движението няма да е от тях, а ще бъде от поясния дял на гръбначния стълб. По този начин няма да натоварим ефективно седалищните мускули. Усетите ли, че дупето спира да се изнася назад, това ще означава, че активният обем на движение в тазобедрените стави се е изчерпал и трябва да спрете до тук. Добра идея е да изпълнявате упражнението с плоски обувки или боси. Високите обувки ще затруднят движението. Изпълнението на румънска тяга с дъмбели е подходящо за начинаещи, които още не правят с много килограми и може да получат малко по-голяма свобода на движение. Когато напреднете обаче, с лост или трап бар вероятно ще ви е най-удобно. Съответно, в даден момент ще е добра идея да започнете да използвате фитили или грипове, за да може хватът да не ви лимитира и да не спрете упражнението заради него. Тук искаме дупето и задните бедра да стигнат отказ, а не хватът. Добра идея ще е да вземете лоста от стойка, която е на нивото на ръцете ви, за да може по-лесно да се нагласите за упражнението и да не се налага да го взимате от земята. Ако поради една или друга причина обаче това не е възможно, ще трябва да вземете лоста от земята, като за целта ще трябва да направите класическа мъртва тяга или още наречена конвенционална мъртва тяга. Ако видеото ви беше поне малко полезно, ще сме ви много благодарни да го харесате и да се абонирате за нашия канал с камбанка, за да не изпускате следващото съдържание, което ще качваме за вас. Ако имате нужда от професионална помощ по време на влизането ви във форма, може да посетите нашия сайт и да видите резултатите на част от дамите, с които сме работили. Също така там може да видите нашия модел на работа и ако ви допаднем като треньори, да се свържете с нас по една от посочените платформи. Много ви благодарим и до скоро!